18 септември 2021, Атлетик Арена, Шумен, първи турнир от първенството в възрастта 8-9 годишни футболисти, футбол 5, 9 отбора участници, Тича Варна, Златен век Велики Преслав, Калиакра 1923 Каварна, Приятели Варна, Черноморец Балчик, Юнак Шумен, Балик Добрич, Атлетик Провадия и спортист Генерал Тошево. Малките футболисти с много жар и ентусиазъм се хвърлиха да показват онова, което са научили в тренировките. За някои те са още съвсем малко, но важното е желанието и тяхното, и на родителите, които ги насърчаваха отстрани, понякога доста темпераментно. Ето и резултатите. Тича Атлетик 0-3, Златен век Балик 4-2, Приятели Черноморец 1-7, Тича Златен век 1-8, Балик Калиакра 4-1 и Черноморец спортист 1-0. Трите мача на Юнак Шумен ние ще проследим по-подробно. Видяхме едно момиченце, което взе участие в този турнир. Той е от отбора на Балик и тренерът каза, че готвят една женска селекция и това момиче използва възможността да се обиграва с връстниците си момчета. Имаше интересни прояви, имаше голове, имаше много радост. Ето ги и тези млади футболисти на детския футболен клуб Юнак от Шумен, които се готвят за своето първо изпитание официално. Те тренират от април месец едва. Техни треньори са Станислав Тодоров, виждаме го, международният български съдия, избиран 3 пъти струва се за най-добър съдия на България, и неговият съименик Станислав Илиев, бивш стопер. Тогава имаше такава позиция в футбола на Шумен. Дълги години беше в Англия. Говорили сме с тях, пускали сме интервю. Двамата са амбицирани да направят нещо в духа на съвременните изисквания, що се отнася до подготовката, като разбира се, най-големите им проблеми са тези с базата в Шумен, която е оскъдна, да не кажем, почти я няма. Загрявка, според тези изисквания, които двамата наставници твърдо следват. Преди този първи официален матч, естествено, да го има и голямото напрежение у малките футболисти. Те имаха и солидна подкрепа, родителска, както разбира се и другите момчета. Начало на първият двубой на Юнак, в който малките шуменци се изправиха срещу отбора на Калиакра 1923. Мартин Димитров е съдия на този матч. Знаете, дълги години един от елитните български съдии, асистенти. Юнак са в жълти фанелки и сини гащета. Интересен шут от страна на момчето от Каварна, който беше спасен от шуменския вратар. Нарочно не казвам имена, защото това беше и желанието на двамата треньори, Станислав Тодоров и Станислав Илиев, които държаха само в изключителни случаи да се казва някое име. В случая няма как да не отбележим и това, което се случи. Една грешка в защитата и Александър Петков даде преднина на отбора на Калиакра. Тези мачове се играят от 3 полувремена по 10 минути. Тук шанс за момчетата от Шумен. Разминаване. Правят го и големите. Пак казвам, това е първи официален матч на младите шуменски футболисти от Юнак. И поне лично моите очаквания бяха доста надминати от това, което те показваха на моменти. Търсеха топката, търсеха и стрелбата. Смените. Ротация на състава. Това беше
една от задачите, които се бяха поставили шуменските треньори. Всички да вземат участие и пак на оня принцип, който в големия футбол не винаги е валиден, че играят тези, които тренират. Ждете малко. Андреас, къде си моето момче? Подава ти я, вместо да си я поемеш. Двамата с Виктор играйте двама на един. Вики, къде си я? Вики, ами я взех за ръстава моето момче. Двама на един играйте, не можеш да му я подадеш. Ами май само трябва по едно подаване да направите и само ще надаря. Нарочно оставихме атмосфера, за да чуете какво се случва по време на този кратък разбор на почивката. Всичко е в името на това децата да се научат да играят правилно. Резултатите са последното нещо, от което се интересуват в шуменския клуб, този специално. Пък и би трябвало да бъде така и навсякъде. Гол пасив. Футболистите на Юнак много държаха да не започват с загуба и бяха близо тук до изравнително попадение. Тръгнаха по-масирано в атаки, често ги разгръщаха по целия фронт на терена. Сега това момче, което играеше в зоната на десен защитник, колкото и да са условни тези постове в футбол 5, примерно, имаше една добра изява, завършила с опит за стрелба. Още един шут към вратата на отбора от Каварна. Смените продължават. Хубаво е, когато виждаме тези малки момчета. И жалко е, че понякога, да не кажем по-често се случва така, че те губят и желанието, и мерака, и вярата си в тази велика игра по ред причини, които са ни добре известни на нас по-възрастните. Това не бива да се допуска по никакъв начин. Станислав Илиев завързва обувката на своя малък възпитаник. Втората почивка завърши. Това е последното за този матч, трето полувреме. Нов изстрел. Пак край вратата на, да ги наречем, гостите, защото шуменци наистина играят на своя терен, макар че те тренират не тук, а в градската градина. Стана дума за това. Има и такива сблъсъци, преки контакти в тази игра. Някои я наричат мъжка, макар че и женските отбори вече демонстрират доста добър футбол. А видяхме едно момиче, което тръгва по пътя точно на големите футболисти. Добре беше отнета тази топка, възможност за контра игра. И пак удар. Ето е едно добро изпълнение. Тук пасът първият не се получи, вторият беше чудесен, но пропуск отново пред противниковата врата. Някои имаха други залагалки предвид крехката си възраст. И ето го този жадуван гол. Отбеляза го Виктор Юнузов. В самия край на матча равенство между отборите на Юнак, Шумен и Калиакра 1923 от Каварна. Това беше и крайният резултат в срещата, макар че той можеше да бъде и по-друг. Последният сигнал на Мартин Димитров. Поздравления между футболистите, между треньорите. Нищо, Боре,
добре, само ни забравяй. Ти играеш отзад, тръгна си, аз ти викам, Боре, няма да си оставяш отзад. Дей, защитници, добре, почваме. Лукан, няма да оставим хората зад нас. Део, от началото почнах да викам. Няма да оставим хората зад нас. Трябва да си... Нападателя трябва да е пред тебе, за да можеш или да го изпълниш, или да го натиснеш малко, за да мога топката да наше притежание. Разбрахме ли? Това е пак краткия разбор. Ще има и друг, защото треньорите са амбицирани да покажат на своите момчета грешките. За втория мач трябваше да бъде сменен екипът, панелките. Вече отборът на Юнак ще бъде изцяло в синьо. Намират се хора, които да помагат, слава Богу, да се множат, защото залогът като че ли е голям и има перспектива. Вторият матч на Юнак е срещу Приятели от Варна. Борба по всички части на игрището. А виждате и това отиграване. Обърнете внимание сега. Вратаря за малко щеше да сбърка, но това е в желанието да отиграе правилно топката, защото треньорите на Юнак държат топката да не се изритва нито от вратаря, нито от другите. Едно момиче манекенка, готова, а да се дава на съиграч. Ще видим много пъти в изпълнение това упражнение. Вече в официален матч. Това момче от Приятели на няколко пъти успя да създаде проблеми на шуменските бранители. Ъглов удар. Статичните положения също са отигравани. Ясно е кой къде трябва да застане. Но и защитниците на свой ред също знаят кого и как да охраняват. Другите клубове също работят. Още една контра, завършила с удар. Пак на същия млад футболист. Станислав Илиев. И дългата резервна скамейка, макар че децата са седнали на земята. Още един хубав удар. Възможност за контратака. Започна добре и продължава. Тук нарушение отзад и според правилата Мартин Димитров показва картон на провинилия се играч от Приятели. Пак заучено изпълнение, завършило с удар, но липсваше точност. Малко да сте концентрирани. Правят ни атака, ще имат човек сам, вие ще събират пак на едно събиране. Нали ви нарисувах, къде трябва да свичиш футболите? Искам да си подадим. Ясно ли? Айде концентрация. Не може топката минава около тебе и ти нищо да не направиш. Разбра ли? Отиваме към топката, опитай се, пак той, който седим. Няма да седим. Айде пак не ставаме всичките на место. Много важно в тази възраст, когато футболистите правят първите си крачки, да има кой да им покаже, в случая и двамата с името Станислав и Илиев и Тодоров могат наистина да покажат. Да не забравяме, че съдията Станислав Тодоров беше един от много перспективните халфове на отбора на Шумен преди време, заради контузия, получена на 20 на години. Струва ми се някъде, той спря с футбола, което пък може би беше добро за него, защото направи страхотна съдийска кариера. Сега е много амбициран, но той като се хване с нещо, иска да го свърши както трябва. Другия Станислав е същият. Добър тандем, дай Боже. Страхотна битка, 3 удара и топката не влиза във вратата. Контратака. И ето. Затова е интересна
тази игра. Радост за голмайстора. След 3 удара в вратата на Приятели, момчетата от Варна направиха контратака и я завършиха с гол. И сега бяха близо, но добра изява на шуменския вратар. Тук всичко е истинско. Нова контра и нова опасност. Сега възможност за добро подаване, което обаче не се получи. Пак казвам, не бива въобще да съдим тези деца. Те сега правят първите си крачки и в футбола, и в официалните мачове. Ето тук малко не достигна и на подаващия, и на този, който чакаше топката, за да засече с левия крак. Той между другото е левичар. Точно той е Виктор Юнузов. Сега малки проблеми за вратаря на Приятели, но се справи момчето. Удар, блокиран. Беше интересно, динамично, двустранна, двуостра игра. Виждате как застават на стена шуменските футболисти. Не лошо изпълнение край стената, но и край гредата. Сега Станислав Илиев дава указания на своите. Това е разрешено в тази възраст. Треньорите влизат дори на терена, за да постоят стена, да дадат указания как да се изпълни свободен удар. Пропуск. Пореден за отбора на Юнак, като че ли станаха повечко, защото резултатът все още е в полза на Приятели. Една чудесна комбинация, завършила с удар, но и той беше неточен и сега най-после дойде жадуваното изравняване. Виждате, и родителите са радостни и доволни. Виктор Юнузов. Резултатът между отборите на Юнак и Приятели е вече равен 1-1. Добри технически умения на някои от момчетата. Виждате, едно пазене добро на топката, хубав шут и добра намеса на вратаря. Стената свърши своята работа. Юнузов, той е доста мощничък, иначе като физика. Премина през защитника и успя да реализира своя втори гол за срещата, общо трети в турнира. И по този начин отбора на Юнак вече води с 2-1. Малко недоразумение в защитата на Приятели. Нова възможност за стрелба. Страхотно изпълнение. Топката попадна в главата на вратаря. Играта беше спряна своевременно, за да се види дали момчето не е получило някой по-тежък удар. Ето го и треньора. Слава Богу, нищо сериозно. Случват се такива неща в футбола. Наистина боли. И гол. Трети, Димитър Добрев. За Юнак 3-1 срещу Приятели. Очертаваше се първата победа в актива на младите футболисти от Шуменския клуб. Тя беше и факт, защото при този резултат завърши и срещата. Ето и нейният край.
Като истински спортсмени се разделят тези, които допреди малко водеха люти битки за всяка педа от игрището. Третият матч, той е извънреден за този турнир, на Юнак, отново в син екип, беше срещу момчетата от спортист Генерал Тошево, тъй като следващия турнир е на 9-ти, не на 9-ти, а на 25-ти е този турнир, точно в Генерал Тошево. Да кажем и турнирите, които предстоят. На 2 октомври е в Оброчище, на 9 октомври отново Шумен е домакин и на 16 октомври Аксаково. 5 турнира общо в този формат на първенството в зона Варна. Гол отново в шуменската врата. Реализира го Георги Генчев. А между другото, отборът на шуменци вече беше повел с 1-0. За съжаление няма да можем да видим този гол. И нови опасности. Между другото, този състав беше доста по-различен от оне, който игра малко преди това. Правилно решение на треньорите. Хем да добият игрови опит повече футболисти, хем им децата да не се претоварват, защото каквото и да е, за 3 часа да изиграеш 90 минути на тяхната възраст не е малко, затова и се правят тези смени, тези ротации. Пак казвам, всички по възможност трябва да вземат участие. Чудесна изява на 2 пъти на вратаря на спортист Генерал Тошево. Между другото, на шуменската врата е полеви играч Сарп, се казва той, и също се справи на няколко пъти много добре. Позакъсня малко с удара. Все пак удар последва, но е добра изява на вратаря, който дава сериозни заявки за един от добрите в това първенство. Виждате това разиграване, за което ви говорих. Виждате как разиграват с вратаря шуменските футболисти, крайните защитници, ако можем, пак казвам, да ги наречем така, защото всичко е много условно и това разминаване можеше да завърши с гол. Но ето го Сарп, за който говорихме. Полеви играч с добри изяви и на вратата. Оказва се поливалентен футболист. И това е Генчев, по който треньора непрекъснато викаше и към който искаше да се насочват топките, с номер 3 е той. Отново се справиха някак шуменските бранители и след това изпълнение, това мисля, че момче се казва Андреас, но пак да не ми се разсърдят само треньорите. Така се разбрахме да е по-малко имена. И това не беше лошо. За 4 месеца и половина безспорен напредък. Аз съм бил на тренировките на тези деца и наистина растат с всеки изминал ден. Дай Боже това да продължи. Ето това, за което ви говорих, треньорът на спортист Генерал Тошево нарежда стената. Добро изпълнение. Наистина струва си. Така с една победа и 2 равни, Юнак завърши без загуба, а след като се разделиха с тези последни за турнира съперници, момчета си направиха една снимка, на която също бяха научени как да позират и след това пък вие ще чуете интервюта с двамата треньори
двамата Станиславовци, Станислав Тодоров и Станислав Илиев. Завърши първия официален турнир, в който участва вашия клуб. Сигурно вече сте направили своя анализ, макар да предстои това сериозното, за което се готвите и което ще споделите и с децата. Какви са първите ви впечатления? Какви са първите ни впечатления? Смятаме, че като за първи официален матч децата се представиха добре. За нас по-важното и основното, което гледаме, е да има прогрес в децата, а то го имаше. Реално това ни е третия матч, откакто сме почнали да работим с тях вече 4 месеца и половина. И нашата идея с Станислав е да развиваме децата да се учат да играят правилно футбол. Това е основното нещо, което искаме да направим с тях. Не беше важен резултата? Никога. Това беше и последното, което специално нас двамата не интересува. По никакъв начин не искаме да обременяваме както децата, така и родителите. Даже ние с тях имахме среща преди да почнем самите турнири, че на този етап най-важното е децата да се отпуснат. Защото като се отпуснат, тогава вече могат да покажат възможностите си, капацитета, който го имат и да покажат това, което тренираме. Това е най-важното. Аз си спомням на първата тренировка, на която бях. Вие дискутирате и с децата, че не е важен наистина резултата, важното е да се играе правилно. Да, както каза и колегата, значи за нас е по-важно играта, по-важно да се наслаждават на футбола, който играят, да не бъде за сметка на резултата да бъде за сметка на играта. Въпреки това, един успех смея да кажа, що се отнася до успеваемост в тези 3 мача, 2 равни и 1 победа. Много малка крачка. Не си говорим с децата тук, че пътя първото, което е много дълъг. Но това е една малка, даже бих казал много малка крачка. Сега, каквото и да си говорим, ние сме в самото начало. Нека бъдем реалисти, за всичко трябва време. Като кажем време, поне 4-5 години, за да можеш да видиш дадения футболист какво е научил, какви технически умения има и оттам насетне дали ще продължи, защото това са първите 4-5 години са най-важните. 4-5 години говорите, а сега са минали едва 4-5 месеца. Значи аз само ще добавя в допълнение към въпроса предния, който зададе, че не е важно резултатите ще били положителни, а по-важното положително е, че децата имат прогрес. Значи, това нещо, върху което работим, и виждаме, че почва малко по малко почва да се получава. Надявам се, че занапред ще се получи още по-добре. Има ли пак същия интерес, който имаше в началото към вашите групи и могат ли те да се увеличат евентуално? Защото вие имахте тогава едни железни правила, които струваме се още спазвате. Да, значи групите се увеличават, интерес има, даже направихме една допълнителна 5-та група поради големия интерес, но това ни е максимума за нас двамата. Но не като бройка в групите? Не като бройка в групите, значи по 14-15 деца са в група, това ни е максимума, което мога да работим, за да може да обръщаме внимание на всяко едно дете. Говорите за внимание към детето, наистина те са деца и имат си своите и детски проблеми. Трудно се работи с малките, трябва да му покажеш всяко нещо. Видях, Станиславе, че ти след края на турнира изпращаше всяко дете, както тук го посрещате на тренировката, при неговия родител. Не ги пускате така кой къде свари. Това са наши принципи. Сега с господин Тодоров сме си говорили на тая тема, имаме си принципи и трябва да ги следваме, което при нас, както и преди сме оказали, че на първо място е дисциплината, което и да говорим. Няма ли дисциплина, няма да се получи абсолютно нищо. В един отбор сте с родителите, макар че някой път има така болезнен родителски интерес и натиск дори. Ние, както каза и господин Димитров, ние в началото, преди да започнем, направихме родителска среща и бяхме много ясни в това каква линия ще следваме ние и какво искаме относно
нали, родителите и децата, и пак казвам, че там сме безкомпромисни в това отношение. Няма да допуснем никакво вмешателство. Предстоят и други турнири и идеята отново по третия или не знам кой път казваме вече, не са резултати. Да, казахме, не са резултатите, важното е да се подобряваме. Следващия турнир ще гледаме да играем още по-добре, да контролираме повече топката, да си подаваме повече топката, да я изнасяме както го правим всички мачове, да тръгва от вратаря. Най-важно за мен е да оставим децата спокойно да си работят. Те резултатите ще дойдат в последствие. Всичко ще си дойде на мястото, стига те да имат желанието и да се влагат в тренировките. Имат ли ги тези двата фактора, има ли ги, мисля, че всичко само ще си дойде на място. И като говорим за помощ, в тия трудни времена, не само за спорта, а въобще, сигурно трябва някак да се търси и помощ. Те ще си го кажем, направо пари трябват. Успявате ли да връзвате бюджета и голям ли е той? Значи наистина времената са трудни. Мога да кажем, че със съдействието и на всички родители и на най-вече има хора като Лифткома, които страшно много ни помагат в момента. И ние се надяваме и занапред да работим и така с тях. Има и други фирми, които също помогнаха, кой с топки, кой с други пособия. Радостното е, че намират се все още такива хора, които да помогнат за разни пособия, облекло за децата, защото наистина времената са трудни. Само да допълним нещо, че при нас всичко е прозрачно. Дават си хората парите и си получават насреща това, което са дали. За да видят, че парите са отишли по предназначение. И да го има доверието. Да, абсолютно. Единствено предназначение, това е по предназначение, няма нищо да се вземат пари, пък да се купува нещо в бъдеще или в по-нататъчно време. Всичко се купува в момента, даже някои от фактурите си ги плащат те, така че. И пак да кажем, проектът е дългосрочен. Разбира се. Дай Боже. Разбира се, че е дългосрочен проект. Значи нашата идея, и преди сме си говорили и с Станислав си го коментираме постоянно, е да развиваме децата. Значи не искаме те, колкото и талантливи деца да има в Шумен, просто да се развият като спортисти и като футболисти. Може да най-вероятно да се продължат кариерата, като пораснат вече и по-големи, да отидат в по-големи клубове, където има много по-добри условия, за да могат да се развият и да играят наистина професионален футбол. Това ни е идеята и това ще гоним като цели.